Представяме ви засаждане на овивно растение покрай оградата на частен двор от професионален специалист, градинар. Първо се изкопава посадната ямка, след което се приготвя растението, което сме взели от специализиран разсадник. Това е едно време. Едничко е. Едничко е, виж как хубаво е разклонено. Цената на това растение е около 270 лева, без ДДС. Понеже е гледано около 7-8 години в разсадника. Внимателно го преплитаме покрай оградата, за да може да се прихване добре. След като сме го поставили в посадната дупка, хубаво го отъпкваме и го зариваме, за да може да се прихване 100%. По мартениците разбирате, че това е месец март. Това е най-подходящия месец за засаждане на нови растения. Градината ни. Градината. След засаждането и хубавото отъпкване се пристъпва към поливане, което ние ще извършим след малко с помощта на градински маркуч. Поливането ще се извърши от сондаж в частния двор, защото е забранено поливането с питейна вода. Внимателно оплитаме стъблата на растението, за да могат да започнат да се развиват около оградата. Целта е да обхвана цялата ограда и да добие един приятен декоративен ефект. Да. Малко кал. Сложим. Това е. Прекрасен двор, частен, с едно перфектно засадено декоративно растение, което цвети с приятен бял цвят.